Опи! Dreambox? Много ясно. Нали знаеш, че това е детско меню с блокче и моливи? Имам план. Сега, стой мирно, ще те нарисувам като принцеса. Готови сме? Кефи ли да? Топе. А ти като беше малък, какъв искаше да станеш? Като бях малък, Като бях малък, първо исках да стана готвач, за да мога да храня бедните. След това полицай, ама не за да съм бандит, а за да се боря с лошите. И накрая реших, че ставам актьор. Минали стана смешник. Пак е нещо. ами ти, това искаш да станеш като малка. Като малка исках да стана най-красивата принцеса и да се омъжа за най-богатия принц. Какво е? Слушай, снимай рисунката и тъгни Хепи доставка на стори и може да спечелим графичен таблет или семейна игра. Това е за детски рисунки. Аре, той никой няма да разбере. Поне станах красива.